Очакваше ли да се вдигне толкова шум около миналото на семейството ти? И имаше ли готова стратегия как да се справиш с него? Очаквах го и това е било тема на разговор още когато обсъждахме кандидатурата ми. Аз споделих за тази подробност с партиите, защото бях убеден, че тя ще излезне, ще бъде една от основните точки на атака. Така че там изненади не е имало. Това, което се видя е всъщност колко много има да говорим по тази тема, за да имат хората по-добро разбиране какви са тези служби, кой какво е правил, че не всички са били еднакви, не всяка една структура е била мракобесна и не се е занимавала с доносничество, мръсни поръчки, износ на каптагон и всякакви други неща, които, нали, слагаме под един знаменател, и че много от тези хора, които са работили в тези структури, като моите родители, всъщност всяка една нормална държава, от Бангладеш и Бурунди до най-развитите, имат такива структури и те се грижат за интересите на държавата по различен начин.